Ваня Крумова е една от малкото наши съграждани, останали да развиват бизнеса си в септември. Ето какво тя сподели за кандидата на ГЕРБ Марин Рачев по време на старта на неговата кампания за кметската надпревара в Младежкия дом. Моето мнение, което не е само мое и на много хора около мене, за Марин, за ГЕРБ, за общинските съветници, които видяхме тази вечер. Аз вярвам, че тези хора, които всички тези млади хора, а и някои не чак толкова млади, но с опит, ще оправдаят нашето доверие. Ние вярваме в тях и затова сме дошли тук да покажем, че ги подкрепяме. Искам да кажа няколко думи за Марин Рачев. Може би повечето хора от вас го познавате. Щом сте тук, значи вие сте за него. Но едва ли всички знаете как е започнал бизнеса, на колко години е бил, когато е започнал, защо не е завършил училището за учител, което е започнал преди много години, когато е бил на 18-19 години и е бил приет да следва за учител в Ямбол. Така е станало, че неговите родители са били съкратени, предприятието е затворило Валентина и се оказало, че не може да продължи да учи и че трябва да работи. И още на тази възраст той си е направил фирма и тези, които сте от септември, помните, че направиха магазин, в който продаваха олио, а това олио той го караше от морето с кола и ремарке. Ето така започна, никой не му е дал на готово пари. И след това, лека по лека, всяка година придобиваше по нещо с много работа. Той работи не по 8 часа, както работим почти всички ние, а работи по 16 часа много години наред. Сутрин от 5 до 2-3, малко почивка, после през нощта до 1. И затова успя да направи бензиностанции, газстанции, голямата база в Лозен за строителни материали. Всичко, което е постигнал, го е постигнал благодарение на труда си, а не както казват някои, бере пари. Айде, нека на друг да дадат някакви пари да ги бере, да видим как може да направи толкова много неща и да работи по 16 часа на ден. Всичко, което е направил и това, което направи последните месеци във всички села, той го е направил благодарение на многото работа. Многото работа, която е свършил през годините и средствата, които е успял да задели, всичките ги даде за хората. Значи той е един човек, който всяка неделя ходи на църква и не ходи като мене и като други за 10 минути да запалят свещичка и да си тръгнат. Стои там с часове, той е вярващ човек и е добър човек. Няма някой, който да му е поискал услуга или някаква помощ и той да е отказал. Той е един много амбициозен, много работлив и много способен човек. Не искам да говоря за останалите кандидат-кметове лоши неща, защото всеки от тях, след като се е нагърбил да иска да става кмет, има някакви идеи, иска да направи нещо за града, за общината и сигурно ще се стремат да ги направят. Но те не могат да направят това, което Марин Рачев направи за няколко месеца. За 4 години аз вярвам, че той ще направи много повече и което е най-важното, мисли и за малките деца, и за танцовите състави, и за детските градини, и за училищата, и за учителите, и за пенсионерите. Това, което пък, ако може да стане, ще бъде най-добре и след 4 години ще можем всички да се поздравим с успеха на всички тези хора, ако има повече работни места. Това, което липсва на септември. 25 септември, номер 9, да подкрепим господин Рачев! Победа! Искам да благодаря на всички за топлите аплодисменти, за добрата атмосфера, която създадахме заедно общо и нека наистина на 25 октомври да покажем, че може да разчитаме един на друг за едни наистина видими резултати за град Септември.